Не ни обещава, Боби, много хубаво слънчево време. Лятото все още като че ли изчаква, за да дойде с пълна сила. Сега обаче ще разберем от Благойци Целков как да се пазим в предстоящия летен сезон. Тази седмица започват профилактични безплатни прегледи за профилактика срещу брак на кожата, какви са симптомите и действително как да разберем сега, ще разберем от Благой. Добро утро! Здравей, аз. Добро утро. Точно за да разберем как да се предпазим от слънцето и доколко вредно е то, дойдохме в клиниката по кожни и венерически болести към болница Александровска. Преди обаче да започнем нашия разговор и да направим преглед на живо, ви предлагам да видим един материал от далечна Бразилия, където, за съжаление, цяло село е поразено от кожен рак. Селцето Арарас, разположено в средния запад на Бразилия, е мястото с най-много хора, страдащи от рядката болест на кожата ксеродерма пигментозум. Жертвите на заболяването са изключително чувствителни към ултравиолетовите лъчи и рискът от рак на кожата при тях е много висок. Кожата на болните губи способността си да се възстановява по естествен път от изгарянията, причинени от слънцето. Това е особено голям проблем за населението на Арарас, където земеделието е основен поминък и работата на открито е неизбежна. Освен уврежданията по кожата, които развиват пациентите с болестта, средно един на всеки 5 души може да страда и от глухота, схващания на мускулите, лоша координация или дори забавяне в развитието, твърдят специалистите от Националния раков институт в Съединените щати. Повече от 20 души от 800-те жители на Арарас страдат от болестта. Това е един на всеки 40. Средната заболеваемост в световен мащаб е 1 на 1 милион. Според експерти, високата разпространеност на рядката болест в селото се дължи на факта, че Арарас е основан само от няколко семейства, повечето от които са били носители на ксеродерма пигментозум. Заболяването се предавало на следващите поколения, тъй като жителите на изолираното село се женели помежду си. Отново сме в клиниката по кожни и венерически болести към болница Александровска. До мен е доцент Гриша Матеев, който е секретар на Българското дерматологично дружество. Доцент Матеев, 200 дерматолози в цялата страна ще преглеждат желаящите да се включат в кампанията. От кога до кога се провежда тя и как може да се запишем? Това е европейска кампания, която за всяка европейска страна се провежда в дата, избрана от съответната страна. Включени са около 30 държави. Ние се включваме за 9-ти пореден път в тази кампания. Всяка държава си определя сама датата. Както казах, за нас това е 14 май. Как да се запишем? От сега ли да започнат хората? Как ще се случат прегледите? Хубаво е, за да няма струпване в един момент. На сайта Derma.bg са обявени имената на лекарите и местата, където ще преглеждат, защото не всички хора могат да дойдат в София или в нашата болница конкретно. За нашата болница са обявени телефони, имаме 2 кабинета, в които лекари ще работят от 8:30 до 13 часа на 14 май. Какви бяха резултатите от миналата година? Казвате, за 9-ти път се провежда тази кампания у нас. Участваха 180 дерматолози, прегледани бяха 1600 пациента. 26 от тях бяха съмнителни за меланом, който е един изключително злокачествен и агресивен кожен тумор. От тях 6 доказаха като такива и съответно бяха лекувани в тази насока. По-малко, около 20-30 бяха с други кожни карциноми, които не са такъв социално значим проблем, но и те също имат своето място в патологията. А сега ще се обърна към доцент Мария Балабанова. Тя е началник на отделението по дермохистопатология. Тя ще ни покаже и как протича един преглед. Госпожо Балабанова, какви хора да идват при вас, да не се втурват всички и как да се предпазим от слънцето? Добър ден. Ние наистина апелираме всички да се обръщат към нас, тъй като това наистина е един проблем в годините. Хората се страхуват да идват на преглед. Те се притесняват, че ще им се каже нещо много страшно, но цялата идея на тази кампания е да направим профилактика, хората да знаят, че нищо не пречи един път в годината, особено хора, които работят на открито, които спортуват, излагат повече кожата си на слънце, би трябвало да си правят една проверка един път в годината, за да се видят нещата и да се уточнят и няма никакъв проблем в цялата тази дейност. Доста хора вече тръгнаха към Гърция на плажове, други тепърва към България ще се запътят. Как да се предпазим на плажа? Колко време да седим? И въобще дрехите могат ли да ни предпазят от слънцето?
Разбира се, че хората почиват, отиват на море. Ние абсолютно така се оттегляме от тази много крайна рестриктивна кампания, която водехме. Абсолютно никакво слънце. Това е известно, че слънцето създава така приятни емоции за хората. Освен това, слънцето е много важно за синтезата на витамин D, който е изключително важен за организма и представлява профилактика на редица карциноми. Рак на дебелото черво, на гърдата. Тоест за нас е много важно да обясняваме на хората, че слънцето има своите положителни страни. Но разбира се, в някакви часове по-тежки, обедни, трябва човек да се прибира, да е на сянка. Да покажем как протича един преглед, кои са основните неща, за които следите. Това е пациент, който... Това е пациент с множествени промени. Той е със светла кожа, той е на 76 години. Той се обърна към нас предварително, преди деня за безплатните прегледи. Но общо това е патологията, която ние виждаме почти всеки ден. Хора, които изгарят лесно, той изгаря лесно на слънце, каза, че дори под чадър той изгаря, т.е. неговия кожен тип е рисков и той би трябвало действително да се пази малко повече. Т.е. ние разделяме хората на хора с по-рисков тип кожа, които изгарят лесно, както са въпросните хора с ксеродерма пигментозум, за които започна репортажа, докато има хора с малко по-тъмна, за които не е чак толкова опасно. Той се излагал все пак на слънце в някаква степен и е получил тези множествени промени. Ние оглеждаме винаги цялостно тялото. Разбира се, обличаме пациентите, не само една част. Така, да ни кажете обаче все пак как да се предпазим и ако сме с дете на море, колко време да седим с него на плаж? Хубаво. Ние препоръчваме хората да излизат малко по-рано на плажа, доколкото е възможно, да бъдат до към 11 часа на плажа, след това да се прибират и отново след 3-4 часа да излизат на плажа. Т.е. тежките часове, тъй като наистина слънцето е малко по-тежко. А в града какво да правим? Дрехите предпазват ли ни от слънцето? Да, разбира се. Дрехите, шапките са изключително важни. Светли дрехи, двойно такани, препоръчваме такъв вид дрехи, но разбира се, добре е човек, доколкото може, когато е на силно слънце, да слага някакви дрехи. Благодарим ти, Благой. Можете да се включите в... Благодарим ти. Действително, още веднъж да ви напомним, започват прегледите, безплатните профилактични прегледи, така че нищо не ви коства преди началото на летния сезон да направите една такава проверка при специалист.